Свивам си ръцете и ме срам, пак съм ги изгризала до кръв, знам. Всеки път, когато ми кажеш край, аз започвам да се ям отвътре, нали знаеш. Крия ги в джобовете, свивам ги в умбрух, да не видиш колко ми е гадно, че си тук. Но днес спирам, слагам им горчи влак, да ми напомня, че ти си моят мрак. Просто ме остави, любов, не ме пипай. Стига си ме яла, стига си ме викал. Виж ме, изгризана съм до кокъл от теб. Сърцето ми е сухо, направено на лед. От днес ще ги чакам да пораснат нависоко, да станат като ногти на котка дълбоко, да те драснат, ако пак решиш да се върнеш. Остави ме, не искам пак да ме прегърнеш. Боли ме като ги мия, щипе ме водата, също като думите ти, дето ми прати в душата. Бях свикнала да се унищожавам заради теб, да се смалям, да се крия в някой джоб нелеп. Но днес си купих за здраве във шлак и воля. Няма да те моля, вече няма да те моля. Нека растат бавно ден след ден, докато не остане нищо от теб вътре в мен. Ще отнеме време, знам, ще е трудно. Ръцете ми изглеждат зле, малко е чудно как допуснах да ме докараш до тук. Но ногтите ще пораснат, а ти оставаш звук. Слагам броня върху кожата и лед в гърдите. От днес започва войната ми със сърцето. Ще ме боли, ще кървя, но няма да те върна. Първият ми израснал нокът ще е моят знак за победа.